Тръгваме на пътешествие. Не пътешествие през космоса, а през времето. Докато пътуваме, ние растем и се променяме. Учим се, изследваме и откриваме кои сме. Това пътешествие е развитието. Вълнуващо е и малко объркващо, като да изследваш нова планета. Помислете си. Когато бяхте по-малки, светът изглеждаше много по-прост. Правилното и грешното бяха кристално ясни. Сега нещата може би изглеждат малко по-сложни. Започвате да поставяте нещата под въпрос, да виждате различните страни на една история. Това е така, защото вашият морален компас се развива, а един психолог на име Лоренс Колбърг може да ни помогне да разберем как се случва това. Лоренс Колбърг ни даде пътна карта, за да разберем как се развива чувството ни за морал. Той каза, че това се случва на етапи, като катерене по стълба. Всяко стъпало представлява по-сложен начин на мислене за добро и лошо. Първите два етапа са свързани с следването на правила. Представете си малко дете, което не иска да яде бисквитка преди вечеря, защото се страхува да не си навлече неприятности. Това е първият етап. Като пораснат, децата започват да разбират, че правилата помагат на всички да се разбират, което е вторият етап. След това идва третият етап, където е важно да си добър приятел и да се вписваш. Тинейджерите често мислят много за това какво мислят приятелите им, което влияе на изборите им. Но като узреем, достигаме четвъртия етап, където разбираме, че спазването на законите и уважението към властта са важни за функциониращото общество. Сега да поговорим за Джан Пиаже. Той беше като детектив на ума, опитващ се да разгадае как се развиват нашите мисловни способности. Той предложи 4 основни етапа на когнитивно развитие, започвайки от ранна детска възраст и стигайки до зряла възраст. Бебетата опознават света чрез сетивата си. Това е първият етап. Всичко е ново и вълнуващо. След това, като малки деца, те започват да използват език и символи, което е вторият етап. Обичат да играят игри на преструване и да използват въображението си. Около 7-годишна възраст, децата навлизат в конкретно операционалния етап, където започват да мислят по-логично. Те могат да разберат, че една висока тънка чаша и една ниска широка чаша могат да поберат еднакво количество сок. Накрая, в юношеството, достигаме формално операционалния етап, където абстрактното мислене и уменията за решаване на проблеми наистина се развиват. Можем да мислим за хипотетични ситуации и да обмисляме различни възможности. Защо всичко това е важно? Разбирането как се развиват нашите умове и морал ни помага да разберем себе си и света около нас. Все едно имаме суперсила. Можем по-добре да разберем собствените си мисли и действия, както и гледните точки на другите. Когато научим за етапите на Колбърг, осъзнаваме, че това, което изглежда правилно, може да се промени, докато растем. Започваме да виждаме сивите зони в живота, където не винаги има ясен отговор. А разбирането на работата на Пиаже ни помага да оценим невероятното пътешествие, което са предприели нашите умове и удивителните неща, на които са способни. Така че, нека продължим да изследваме, да учим и да растем в това невероятно пътешествие на развитието.